Здравейте всички, аз съм Готхи 47 от Бурхест. Добре дошли на поредния епизод на Нека играем The Last of Us, който 100% не записвам веднага след предишния, но искам да вратна тази игра. Тая игра е супер готина. Не забравяйте, ако сте гледали интрото, можете да се закупите от Озон с промокодовете ни. За актуални промокодове винаги можете да прочетете темата във форума. Имам една тема във форума направена с списък на всичките ми партньори, които по принцип ги пише дори в описанието на този клип. Сега, последно стигнахме до тук, трябваше да отидем до училището, което е от другия край на тази къща, тъй като колкото разбрах, там са разбирали някакви военни зомбита, са ги нападнали и те имат кола. Вау, това беше много голям трик. Те имат кола, която има батерия, която ни трябва, за да сгубим ние кола, с която да стръгнем. Ето къде е колата? Ето това е, какво ви казах? Военен джип. Ти ми казваш, Джоел, чува втория етаж? На втория етаж, сега ако ми изкокне някакво зомби. Това е врата заключена за това. Boys Diary? Дневника на някакво момче. Голям бе! 4 октомври. Официално е. Училището свърши за винаги. Guess the outbreak is good for something. No school равна на no homework, which is fine by me. Now, what do I do without this frame? Опа. Да, това няма да го четем цялото, въпреки че е интересно. Много хора в YouTube протестират като да четат тези неща. Имам ли секунда? Да, имам секунда. Не сега, Ели. Защо? Аз исках да... Исках да разбера за какво става дума. Говори се, Ели, човек. Ели иска да говори с някой. Тя няма семейство, зомбитата изяждат. Може да говоря с нея? Не. Интересно. Добре, какво тя е насам? А тази камера ми се струва, че супер много увеличава ми, въпреки това е бавна. О, ето това е патрони. Какъв ме как хората едно време се държат такъв просто патрони в шкафчето. Чакай, как така? Как така материалите ми ще са пълни? Да вземем да крафнем нещо. Имаме шивове, но нямаме байндинг. Имаме аптечки, но не може да направим. Може би ще направим една бомба. Бомба. А не, това е готов шив, бе. Много тъпо. Това е готов шив. Чакай, това като е готов шив, не е ли по-добре да цъкна така и да се апгрейдна оръжието с шив? Improves your melee weapon. Аз нямам melee weapon? Много тъпо! Много тъпо. А, стрели. Найс. Макевка кубира с двете ръце. Помогни ми с това, ще ти помогна, брат. Забравяйте да харесате този епизод. Още сега искам да го хареса, защото хората забравят. Има 10 000 гледания, трябва да има 10 000 лайка, нали така? Аз забелязах, че в моя... Аз имам няколко хиляди харесани клипа в YouTube. Ето къде е камиона, дето стърчи. Ма те са разбили вътре в училището, то военния. Виждате ли го там за личната камиона? Бъй, колко са много. А те са... Те са от другите зомбита, те гадните. Те са живи. Нямам тухли. С това молотов 100% ще ги... Ей са, просто. Направо му изкарах червата, ей. Това беше задоволително. Не ма хапи! Добре, искай да си спробвам шотгана, съжалявам. Oh, man! Всичко ще бъде наред. Направо съм прочат. Пълен... Вижте, ей това е. 100% стелт. Разбирате ли? 100% стелт. Значи... Откакто играя тази игра, даже не съм... Вижте, никой не ме вижда. Ходя си като пълен хейтър
И никой зомби даже не ме вижда, представяте ли се? Все едно ги няма, все едно съм невидим. Ще да е по-добра идея да използвам някои от бомбите. Бомбите може би ще ги използвам по-нататък. Например, ако са се скупчили на едно място, правда едно шише. What the hell? Убих бездомник. Както казах. Аска, пусни му главата. О, искам сега да го направя. Да. О, какъв хетчат. Това може би е добра идея да спра да го правя. Сериозно ли беше по-лесно от колкото? Аз вместо да се стелтна, играя като Рамбо. Но няма проблем. Така чат. И нямате проблеми с това да гледате как убивам зомбита. А тия дропят само патрони за шотгъна. Не че се оплаквам, да е, но... Кой е това? Someone left a ladder on the bus. Here, get me up there and I'll drop it to you. Стоба. Няма проблемче. А, то шотгън има само 4 патрона. Добре, айде качвай се. Айде, Ели, скачай горе. Друга не може да го качим, защото е много дебел. Скачат му 10 зомбита, но всичко е точно. Без съмнение. Давай, стълбата, бе, фърлей! Thanks, Bill. Don't get killed by there. Какво пише тука? Mandatory evacuation order by order of the Federal Disaster Response Administration. Федра? Може ли да се кача аз? Може би игра? Еска? We're okay. We just need to get to the hood of the truck. Само трябва да стигнем до худа на тоя трък. Да, бе, ама това ми изглежда като пълен капан. В смисъл, по-голям капан не съм виждал при живота. Къде, бе? Поста... Бомбата ми гръмна и ги уби. Видяхте ли какви бяха гличнати? Аааа, той едва помощ! Чувам го! Иска да ми издед въбрика! Аааа, да бъдем! Стига бе, човек, бях вътре! Само аз не видях как... Зомбите са бяха гличнати. Точно. Само аз не видях как бомбата ми гръмна и зомбите са бяха гличнали в оградата. Някакви такива се гърчиха. Само аз не видях. Please tell me you're done. Давай, зимай. Tim? What? What? Fucking empty. Празно е. Bill, where? Anywhere but here. Бил на каре, където да е сам да не е тука. А, не. We'll sneak out the back. You two, follow me. Това снити пет лявете. Не! Как ще се сникнем, бе, човек? Как ще се сникнем, бе? Виждам колко са много, какво сникване ми говори? А, стига! Роки Балбо! Какво сникване, какви петля, човек? Това ми вика, може да се сникнем и тия зомбите просто идват срещу мен. Чуват ли си? Колко е скери ми, как тя е скери? Аз вече имам пупо. Ча да превържа. Ще е крешка се помема. Не, ще взема тухла. Това стъмба.
Сега не знам за вас само. Сериозно ли това играш някакът? Аз мислиш, че ме лъжиш. Тук нагоре сигурно няма път. О, има неща! Им само един шиф. Поне шифовете ми вече издържат два пъти, което ми харесва като идея. Мучите ги оцели с тухла, да, тя няма оръжие. И хвърля тухли камъни, каквото намеря. Много предсня да, да няма някакви зомби за тъгава. Еко ви казах, че е грешка. О, това е май апгрейдната бухалка. И не умря. Ти баш! Кво? Какво? Се случва тук, бе, човек? Бомба му фърлих! Не умря! Бомба му хвърлих, не умря. После го ударих с бухалка, не умря. После го уцелих. Ай, че го уцелих и не умря. Въпросът ми е Джони, what the fuck? Живота ми е труден. Знаеш какво ще кафна един шиф да имам, защото ако ме нападнат зомбаци да има с какво да се предпазя. Тук ще ми кажеш, че в цялата тази стая няма едно нещо за обиране. Аз първо да си хавя материалите. Looks like there's a path down this hallway. Елате в огъня, зомбите. Елате в огъня. Исках да си използвам молотовките да видя какво правят. Тъй като от бая време не ги бях ползвал. Оу, мен! Не знам, задоволително ме да трепя зомбите. Може би... Може би правя грешки като трепя зомбите. Не знам, вие ще ми кажете. Обаче, ме ми е приятно да трепя зомбите. Супер, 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 супер. Живота е вкусен. Живота е вкусен. Всичко е вкусно, когато хапваш. Зомби! Стига, бе. Помогни ми да го отворим. Ах, той е дебеле, мина ли? Бър, дебеле, бър, това ще мога да го отворя сам. Това съм много здрав, бе. О-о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 -
Bloater! Ellie, take cover! I got this. Ellie, just stay away from it. Well, значит, stay away from it. Ellie! Ah, car of a poison! Oh! No! Infected have overgrown fungal plate that attacked as a protective armor. Някой. Помните ли когато готика си изхъби всичките материали? Защото аз помня. Изхъбих си всичките фъкани неща. И то тогава реши да дойде. Не мога пива в мисъл, бе. А, не, топът няма се разбира. Топът се тръгвам. Топът няма да отивам до тъгушкам, разбрал? Преди малко ма гушна. Къде си? Ой, той, май, въобще не му пука, че го отвърна. I got him! Давай, тази тухла! О, тази тухла направи сигурно 4 трона демидж. Тухлата човек, значи всичко беше... Не! Не отново! Чао! Трябва ли да го убия? Да няма нещо тук, което мога да му пусна да падне на главата, не знам.
Стигаме, брат, това алто е ме ужасен. Со, алто имаме клатушка, така тъпомерника, че наистина. Не, аз май трябва да бега. Как да го убия това? О! Тичко. Имам проблем, нямам патрони за абсолютно нещо. Е. Да не би да трябва просто да избягам от него. Отко дяволите бе, човек. Ауто ема, направо ме пречи с кисало. Вау! Сега да не гръмне. Бодер бе, човек, това беше райд босс бе. Вау, какво? Флоутърс. Окей, got it. Wow. I hate to interrupt your little biology lesson, but can we get the fuck out of here, please? За какво да се тръгаме? Това вече е страшното умно. Get on top of these bleachers. Give me a boost, Joel. Да, аз усетих, че тия топчета са по него, като ги оцеля са пръскат. Опитвах се, ама... Ауто има някакъв такъв гарен за мен, защото някакъв път аз се прицелвам и ауто има ми коригира мерника на обратно. А, нещо става тук. А, нещо? Нагоре път. Let's go, people. Let's go, people. Успях. Чакай се. Аз няма, никъде няма да хоря. Добре! Добре, аз ще хоря, аз чао, искам да огледам за предмети, ама няма да ме. Гледай го как помага на приятеля. You sprint to break free. Аре бе, то отгоре ще не ми помага. Това вече разбрах как се бяга. О, му изкарах дроба. Ай, стига бе, ти ли ги мразиш? Аз какво да кажа? Добре, чайте сега малко. Само искам да се почина. Искам сега малко да се почина от зомбите, човек. Пусна ми от зомбите. Това е живот ли? Тежко ми. Чакай сега малко. Взех си нова бухалка, нали другата се щупя. Те зомбите нарочно дойдоха, защото аз се бавих или какво? Ами, мога ли да направя тогава така? Да си крафна още една аптечка, може би. И може би още един молотов. И ще взема и тия неща и тук, защото... Защото мога, разбирате. А тук има ли нещо при това дебеля? Оу, yeah, baby! Те са части за апгрейд. То тук ли... Тук му е бил трона, тук е попръцнал малко. Нищо няма друго тук. Някакви с пътъхнати топки. Пътъхнали са им топките направо. Ужас. Тук мисля, че обрах абсолютно всичко. О, не, аз си ходя, чао! Дай си дебелата ръка, молец! Дай, искам си ходя вече, направо написано. Уф. Играта е много готина между... Имам чувство, че на момента се усирам, защото просто взимам много лоши решения. А, не, това е... Това има стълба. Дай! Колко нещо се качва? Като модел се върте до барата. Добре, надявам се, че зомбите към ясно. А, така бъдна стълбата, браво! Мастер план! Не забравяйте да харесате епизода, защото че ще намерите блотър под леглото си и няма да ви стигнат патронче да го убите. Окей. I'll go check out this side of the house. Живота е труден. Somebody had the same idea, they stole my shit. Well then what the hell is plan B? You ought to be thankful you're still drawing breath. That was plan A, B, C, all the way to fucking Z. And furthermore, tell Tess that she could take Don't this job. Don't you bring Tess into this. Shove it right up nothing to do with... Jesus. Well. What, you know this guy or something? Познаеш ли го? Frank. Frank, това е Франклин. Who the hell's Frank? Кой е Франк? He was my partner. Той беше моят партньор. Ооо, това е неговия партньор.
He's the only idiot that would wear a shirt like that. Това е единствен идиот, ви къде бъдно са така ерза. Нали той първи говореше, че има партньор. И нарежда само Тес и говори за Тес, обаче той не знае, че Тес е мъртва. Папа ли са го? Това са го нахапали зомбитите, вместо да стане зомби, се самоубил. Yeah, guess not. Oh my god. Well, fuck him. Майната му вика. Look what I found. It's got some juice in it. Да, намери здрава кола. That's my battery. Ама батерията, не би Франк да я намерил. Fucking asshole. Франк е откъднал батерията и се обобрал е Франк. Get out. Излезе от колата. Get out. Jeez. Okay, jeez. Това беше от мене. Battery's drained, but cells are alive. Батерията е мъртва, да. Meaning, we push it, get it started, and the alternator will recharge the battery. Трябва да бутаме. Вау, трябва да бутаме. Look, you wanted a plan B. This is as good as it gets. Plan B. 10 out of 10. What are you thinking? Какво си мислиш? Thinking you drive and we push. Ти си караш, ние ще бутаме, да, няма голям избор ме. Това са още от моите неща, сериозно не? Чакай се малко, чакай, чакай, преди да почнем да... Oh my god! Ооо, съм патрона за спасунята. Да, да, аз бих претърсил къщата, но аз имам същата идея. I'll give you a holler. Е, Франк. Малко се зомбясал. Франк са го нахапали, има нояка хавайска риза, аз бих си купил така. Кабинка не ми даде да ги носи. Аз смятам, много фешен. Има така риза за морето, може би сте ми гледали влогите. Така, обрахме абсолютно всичко, тук имаме малко хард. Чакай, зад мен имаше патронки. А не, това е храна, аз съм на фул хелт. Ах, всеки път като се хилна и след това намирам така. О, това да не е съобщение от Франк. Note from Frank. Искате ли да го прочетем? Може да оставите коментар дали искате да ви показваме тия неща. Well, Bill, I doubt you'd ever find this note, cause you were too scared to ever make it to this part of town. But if for some reason you did, I want you to know that I hated your guts. I grew tired of your shitty town and of your set in your ways attitude. I wanted more from life than this and you could never get that. And that stupid butter you kept moaning about, I got it. But I guess you are right. Trying to leave this town would kill me. You better than spending another day with you. Good luck, Frank. Frank е мразил нашия приятел в червата, буквално. Значи не са били толкова добри приятели, колкото си мисли. Той вика, аз имах партньор и той... Ама, fuck him. Явно партньора му не го е изтърпял, защото е задник. Не, аз така смятам. Нали е задник? Намерих това и... I figured you should have it. Мисля, че трябва да го... Дарах му бележката, не мога поферам. That's how you feel. Well, fuck you too, Frank. Fuck you too, Frank. Fucking idiot. Шибан идиот. You ready to go? We'll be okay with this. Добре ли си? Да, няма проблем, че... Ще караш, нали? You're doing a good job. Правиш се добре. Да, добре се правим. I figured you should know that. I won't let you down with this. Но яка игра. Няма за вас аз много скеф. Но яка игра. Тесто. Alright, let's do it. Аре, Бил. Бил сега да не са садни заради писмото на Франк. Put her in first. Първа скорост. Already did it. Е, вече го направил. Keep your foot on the clutch. And when we get to run... I know how to pop a clutch. Знай как да кара. You know what, I don't care, just don't fuck it up. Alright, Ellie, get ready. Фундал, мърси за клатча. Съжалявам, че няма звук, не искам звук сега. Мерси много за това, че купих хъмбъл бандъл. Бил, not helping. Ellie, we're gonna give it another go. Stay focused. Не знам дали е добра идея да се опитвам да лутя тук, защото... О, няма зубайовци. Shit. Hush!
чакай да презареда, чакай да презареда, си има патроните, става. А така, супер, живота е хубав. Дай да бутаме към мене, защото зомбарите си идват. We gotta go faster! Опитвам се, ама стижиш. О, супер, надолу ни ще е. Вижте, знак. Ah, умри фоген де. О, какво прави? Давай смъча, точно така. Това ще изгори, няма проблем. Трябва да умрат фоген, да ме гадно да ги боли, бе. Бавно да изгоря. You really fucked my day up. Точно така се жалявам, бе. Стига, бе, пак ли, бе, колко зомби. Целият град знае, че съм тогава. Това с мачетото много смело. Не, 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 без такива, моля се. Така я взема тази тук, защото... Още патрони от, в полицейската кола. Yes, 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 мерси, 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 полиция. Не знам кой е полиция, умрял тук, ама... Ще я кажа жив и здрав, да, ама явно не е. Alright, Ellie, get ready. Давай, пали, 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 пали. Пали! Sound, Bill? Yeah. Ask about patrons to the table. Joel, leave him. Let's get out of here. Так, мы не запарили квотали. Ой, давай, давай, давай. Молится. Хочу со квота. Супер. Yes, Bill. Целяхме. Живота е хубав. Също, ако искате да си купите ефтини игри, Humble Bundle, описанието на този клип, не забравяйте. Notification отгоре. Мерси за подкрепата. Стоп! Спирай! А защо просто не се тръгнем? Just keep it running, alright? А, не гаси колата, защото... That girl nearly got us killed. Това момиче почти не уби. А, ние май самички се умряха почти. She did hold her own back there. Справи се добре, самичка. You ain't gonna make it. И не, аз се справиш. Стига, човек, защо е? Що така е? Вярвай в мене, бе, моля се, ще се справя съм с мело момче с шотгън. Кво е това? What's this? You'd be amazed at how many cars still got gas in them. Ааа, това е маркуч, да мога да муча гаста. Bill, about your buddy back there, that's a tough deal. And I'm, Ай, за приятеля ти, малко е тъпо, че умрял, нали? We're square. Брали сме. Вече разбрахме се. Get the fuck out of my town. Махи се от града ми. Той, той е единствено ненормални, който живее в този град, обаче, май, усещате ли? И следващия ден след като пусна ревюто на Vulcan One Party и сега съм... Не, много е яка. Радвам се, че такъв е човек. Много яко ще тракаме, не? О, тоя дъж. Тая китара просто направим от без саундтрака. Седно, игра, филм. Ефектите направо на прозорите са... Hey, what happened to sleeping? Остана със спането, а? Okay. I know it doesn't look like it, but this here is not a bad read. Only one problem. Right there. To be continued. To be continued. I hate cliffhangers. Where did you get that? Back at Bill's. I mean, all this stuff was just lying there. Свила комикса на Бил. Тя свила комикса на Бил. От друга открадна. Тя е на тъпка от цялата чанта. This make you all nostalgic? You know, that is actually before my time. That is winter, though. Я да видим каква музика открадна. Касетки. Well, better than nothing. По-добре от нищо. Oh, I'm sure your friend will be missing this tonight. Mm-hmm. Light on the reading, but it's got some interesting photos. Ellie, that ain't for kids. Whoa! Oh, toss the cup on the table. How the hell would he even walk around with that thing? Get rid of that. Well, hold your horses. I want to see what all the fuss is about. Oh, why are these all stuck together? Что те странно са залепени? I'm just fucking with you. Bye bye, dude. Bye bye, dude. Pittsburgh. 242 мили. Ни до Питсбърг ли трябва да ходим? Това ти се 242 мили.
Ever to him. You know what? You know what? This isn't that bad. On it, Doc Wesley. What's he trying to get to? To nie pospiesz mało. I'm not even tired. To jest gej, może by. Może by. Może by prosto kresło na żyje. Kolekcjonera. Spisano się z odcepieni może. Ej, stigowe! Perfect. Super, da? No what? Sega kwo. Ustawiamy kołato? Screw it. Трябва да завием нагоре по магистралата. Какви изоставени сгради, всички тя в растение. Да, игра на кефи, защото е като филм и реално ми пука за героите. И героите са много истински, разбираш ли, задържание. О, полека! Моля, те помогни ми! Сгази го, сгази го! Служи си колана. Това е план. Това не е план. Това не е... Let go of me, you chicken shit! Fuck! Не, защо? Все се пазах от зомбита. Значи, е, затова Бил каза, че го е страх повече от хора. Мале, бро, ако ме... О, не, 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 не! Не, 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 бра, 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 слушай се, слушай, слушай, слушай се плана! Слушаш ли плана? Ако успея да излезна от този хладилник... Айде, оправи се. За какво горе-долу се разказва в играта? Как да ти... You fucking bitch! Файн тоя крак. А така, ела, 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 хапни се тук, тук е така. Кубай се за... Имат витаминчета в тях. Кво има на тия? Кво няма, тия искат да налутнат. Това са мръсни лутери. Watch out! Бро. Бро. Знаеш какво? Знаеш какво? Аз съм сигурен, че някой от вас ще дойде към мен. Аз съм сигурен. Вижте му. Ау! Той бил точен! Музиката обаче от колата. Исках само да се почина. Исках само да се почина малко. Какво? Ти са хитри обаче! Вижте, не идват! Вижте го как надничал там! А, че в гръб! В гръб, а? Пусти! Чакай, че с... Че с... Дъска ли ми идваш, от? Идваш с дъска на човек с помпа? А то ми... Изкарам дроба, е. А, чакай, той се завърна. Е, абе. Ах, ти смешницата, ей, ще ви пръсна картуната, бе, е! Къде си, бе? Къде е то? Има ли някой жив тук? Чакай, всъщност. О май гад, те са много. О, не, нямам нито бомби, нито нищо, но тъпо. Ето го, ето го, виж как е. Чакай, то са с оръжие, май. Кой, кой си бяма, бе, кой си ял, че? Ела, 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 така, така, ела, вярваш ли? Вярваш ли? Това ми хареса, това ми хареса. А, чакай, чакай. Кво става, бра? Кво ми носиш ти? Помпа ли ми носиш? Е, бах ти, пече, чакай, кво? Уцели го и помпата му изчезна. Еми, те спряха грешната кола, чуй. Те спряха грешната. Значи, вижте, няма ръка. Вижте го колко си. Вижте. Вижте, виждате ли, това е... Това е лицето на човек, който се казва... Не трябваше с дъската, човек. Не трябваше с дъската да влизам на човек с помпа. Разбирате ли? Ох, и то си казва сигурно същото. О, гад! Копалите, имаха една единствена кола.
тия... Гадняри ми взеха колата. So, не ми взеха, потрошиха ме обаче. Кой има тук се? Тук с патрони исках да хвачи. Те наистина, в тази игра хората са много по-страшни от зомбитата. Зомбитата са сравнително лесни за убиване, ама хората... Дейм, хората имат оръжие и така нататък. И са, и са хитри, не са като на другите игра да се скрият зад нещо и те да мръщнат, освен това с дъската. То с дъската, той беше голям простак, нали, няма спора. Ето това, например, и той вече опита вкуса на тухличката. Ето това, вижте го, виждате ли го? Ето. Да, в главата му. Главата му, виждате. Няма я, ама. Дамит. След като пръснах картината на толкова много хора, смятам това да е края на този епизод. Ако ви е харесало, както винаги, пръснете един лайк, отнема само част от секундата и ми помага страшно много. Не забравяйте, че ще се видим в следващия. Така че, бай-бай!